Финални думи. Алек. Здравейте, красиви, невероятни и неповторими жени. Това, което със сигурност искам да запомните е, че вие сте перфектни. А аз съм В началото си мислех, че не съм. Но когато казах не на 24 жени, а сега и на още 2, осъзнавам всъщност, че съм. Искам да се изкажа за всяка от вас по-отделно, както заслужавате. Маги. Теб мога да опиша само с една дума. Клас. Свалили сте по-надолу, мамо. Ало, свалили сте по-надолу, че не вижда. Надежда. И ти ставаш. В началото, когато не подбирах с кого се целувам и се целувах с почти всички, мислех, че знам какво правя. Всички се смяхме. Дори и аз. Но сега въобще не ми е смешно. Или както мама казва, ситуацията не е хумористична. Какво? Какво му? Да не се обяснявам. Да си тръгна. Мамо, тази роза е за теб. Можем да